Здравейте хора, аз съм Криско и това е Майнкрафт оцеляването, епизод 2. И така, да не съм забрал да ви кажа, коментирайте клипът, харесайте го и се абонирайте. Така, значи това ми е новото скинче, ако може и да ви хареса, не знам, мен ма кефи. И да, сега нека да препочнем при другите неща. Значи, сега отиваме просто да съберем луден планкове и ще почнем да правим филмите, както ви обещах миналия епизод. Можем да ги правим, само да събера луд. Така. Оба, чакайте ме. Така. Почвам да събирам. Не искам бели планкове, не ми харесват. Имам, даже ми дадохме един скелет лък, ама вие не сте виждали така. В предишния епизод го видяхте този лък. Бях мината и там, нали, аз игра на това игра. Нормален мукук. И да. Така. И защо нямам никакъв лак, не знам, защо така хора. Добре, има малко лак. Като направи така, много малко. Затова вас не ви засяга. Сега имаме лак. Вас ви засяга да си направим фермата. Нали хора? За да можем да... Като гората ще ни свърши, тук е бал гъда. Ще отсечу всичките дървета, тук като гледам. Там има един неприятен букук. Виждате го? Сега към мени. Ако не се лъжа, ще ме цели. Обамета. И гледайте как се прави. Смотря копеле. Нещастно копеле. Аз ще си пуса да сапринга, защото... Не, че нямам дървета, човек. Трябва да си и да шибаните дървета. Защото не може да ми свърша цялата гора, човек. Пък не искам да ми свърша цялата гора, тъй че... В толкова. Мраза те, негър. И тебе те мраза. Ама стои си долу. Няма те пипам. Казах ти мраза, бе. Не може да набера от дърво от ваза. Бас си изродите. Балаща изродска майна, балащо чудо. Не знам как ще си словам минимапа, защото... Не знам. Защото аз... Много ме кефи скина ми, много як. Много ме кефи, много си хубав. Аз сега ми трябва луд, колкото да събера за цял живот. Кой ма би мамка ти циганска. Даже те са ги опнали да бият много повече демидж от мамна ти лак. Ще умра от този лака, човек. Отдева ти толкова много бах ти зомбитата, човек. Да, не. Не, мама ти деба. Шиба. Така. Сега сме пата. Шит. Как хора. Бах ти зомбита. Почти един стак дърво хора. Но трябва да идем да легнем. Да ме нападкаха стрели, човече! Чикав ме направиха! Омага! Направиха ме леж! Така, на стълк дърво ще ми стигне. Така. Сега. Това ще ми трябва. Чакай го става това.
Слаб с мен. Крафтинг. Така. Не знам, друго какво ще ми трябва. Морковите. Ще за като начало ще имаме само за моркови, следващите ще бъдат за сидове и такива. Моментално как да го издълба сега? Така напред ли как? Да, така напред. Да така, какво да ви разправям тук да снимам? Значи, това ще бъде уникалната ферма. Сега, ако не разбирате, искам да ми коментирате клиповете, нали? Да направите коментация и такива неща. Разбирате ма. И като направите коментирането, вече ми лъгнах. Като направите коментирането и тия разните, нали? Абониране и харесване, да ще кача клип. За целта ми трябва само вашата помощ. Да, нашата помощ. Ако... Да, разбирате ме. Просто няма за какво да не ме разбирате, просто виждам, че ме разбирате. Така. Да продължаваме. Имаме доста желязо, но ще може да направим друга Iron Pickaxe. Това нас ни пука. Не толкова не са да бъде старичката, защото не искам да бъде голяма фермата. Искам да направя дълъг клип, защото нали записвам. И да. Как ми лагва на моменти, хора, ви казвам. Джастваме. Ама не много. Защото пак записвам. Не такова. Не съм така без да записвам. Защото без да записвам нямам никакъв лаг. А като записвам имам лаг. Това ми го кажете. Така. Нека да го измислиме сега. Така. Това желязо пък де го събрах. Ми трябва да не сега пак. Защо да не ми трябва. Пак казвам някакви простоти, но... Не ви засяга, хора. Просто не ви засяга. Така, и тук вътре ще го правим от тут. Така, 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 така. Ето също бързо ще направим тази ферма. Мисля, че бързо ще направим тази ферма. Поне аз така се надявам да направим бързо. Ама га. Агнами. Отново, добре, хора, кажи ми го това, защото по едно време вада по едно ФПС и това, нежелезно, много ме дразни. Тъй като аз не съм свикнал на едно ФПС. Никой не е свикнал на едно ФПС, какво говоря по дяволите. Не знам. Така, его е. Сега трябва тук да своим дърт. Обаче му слова лут. Така. Моп, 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 моп. Така. Ще му слова. Дърт. Къде е то дърта е? Къде е дърта е? Така. Скапания ми дърт. Ние хората трябва да направим по-голема тази фирма. Значи. Ама така се прави. Много е малка. Но да направите. Но е така тъпа. Много малка, аз искам много голяма ферма. Искам голема ферма. Голема. За потейто. Ще ми трябва много потейто. Така че ще е голяма.